Ставка беше друга някаква. По-тясно. Тази страна е по-широка. Какъра, най-хубава. Да.
Flasche ist Fuckers. Не знам дървото му за спука. Не, да ме пита.
сте видели кафето, няма смисъл да го за... Какво? Да го закопчеш, какво? Да. Не. Ето това на писане. Не може да не ги кривиш. Не, нищо не. Това е до земята вече. Не мога. А това? Да. Това ще се излунзи. Не. Не? А това е първото? Но как не първото? Как си бъдам това? Това е много силно.